Колективният трудов договор е инструмент за регулиране на трудовите отношения между работодателите и работниците в България. Той се сключва между синдикални организации и работодатели или техни сдружения и съдържа договорености, които подобряват условията на труд. Други сдружения или представители на работниците и служителите не могат да сключват колективен трудов договор. Ако в предприятието няма синдикална организация, не е възможно да се сключи такъв договор. С колективния трудов договор се уреждат въпроси на трудовите и осигурителните отношения на работниците и служителите, които не са уредени с повелителни разпоредби на закона. Действие на колективния трудов договор. Той действа по отношение на всички работници и служители, които са членове на синдикалната организация, подписала колективния трудов договор, както и по отношение на присъединилите се към колективния трудов договор по реда на член 57, алинея 2 от Кодекса на труда. Действието спрямо работодателя има три хипотези. Първо, колективен трудов договор на ниво предприятие. Колективният трудов договор е сключен между работодателя и синдикалната организация, той се прилага само на ниво предприятие. Второ, колективен трудов договор на ниво бранш, отрасъл или община. Тези колективни трудови договори се сключват между съответните представителни организации на работниците и служителите и на работодателите. За да може да се прилага колективният трудов договор към работодателя, последният трябва да членува в съответната представителна работодателска организация, която го е сключила. Трето, колективен трудов договор, който е разпрострян във всички предприятия от отрасъла или бранша. По общо искане на страните по колективния трудов договор, сключен на отраслово или браншово равнище, министъра на труда и социалната политика може да разпростре чрез заповед, обнародвана в Държавен вестник, прилагането на договора или на отделни негови клаузи във всички предприятия от отрасъла или бранша след изразено писмено съгласие от всички организации на работниците и служителите и на работодателите, признати за представителни на национално равнище. Разпрострения колективен договор или отделните негови клаузи има действие спрямо работниците и служителите, които работят в предприятия, обхванати от съответния отрасъл или бранш. Форма на колективния трудов договор. Формата е писмена за действителност. Колективният трудов договор се подписва от представителите на страните в 3 екземпляра, по един за всяка от двете страни и трети екземпляр за инспекцията по труда. Вписва се в регистъра в инспекцията по труда, в района на която е седалището на работодателя, а колективният трудов договор по отрасли и браншове се вписва в Изпълнителна агенция Главна инспекция по труда. Линк към публичния регистър на Главна инспекция по труда. На сайта на Националния институт за помирение и арбитраж може да се направи справка за наличие на действащ колективен трудов договор.